Добро утро! Започва предаването Знания БГ от студиото във Варна. Аз съм Нора Бочева. Днес ще говорим за уроците от миналото и за уроците за бъдещето с нашите гости от клуб История към Първа езикова гимназия във Варна. Преди това, ето какво предстои да видим още в Знания БГ. 18 млади учители от Варна получиха награда за мотивиран старт в професията. Рисунката на Галена Петрова от училище Любен Каравелов победи в националния конкурс, посветен на Хаджи Димитър. Училищата във Варна са подготвени за всички сценарии, по които ще се развие годината. Подробности от Общинската образователна дирекция. Първолаците в училище Христо Ботев положиха първата в историята на училището си ботевска клетва. За 16-ти път млади учители получиха признанието на по-опитните си колеги и на община Варна. Традиционно общинските отличия млад учител за мотивиран старт в професията се връчват малко преди Деня на будителите. Тази година бяха наградени 18 преподаватели от варненските училища и детски заведения. Пожелаваме им още много награди и признание. Тази година номинирането на млади учители започна на 5 октомври, Международния ден на учителя, за да завърши с церемония в навечерието на Деня на будителите. Коронакризата не попречи на празника. Навечерието на 1 май, Ден на народните будители, изразява уважение към труда на учителя за основополагащата му роля в живота на децата и младежите в обществото. Директори на училища и детски заведения номинират своите млади кадри, като отчитат техните резултати в работата, иновативността, готовността им да се квалифицират допълнително, участието им в извънкласните дейности и работата с родителите. А през тази година всички отчетоха и работата им по време на дистанционното обучение. Младите учители са все по-мотивирани, все по-ентусиазирани и това се чувства и в качеството на образованието в всяко едно училище. Искам да кажа, че младите бяха на първа линия при въвеждане на дистанционното обучение, тъй като те най-добре владееха да работят с информационните технологии. Двама от тази годишните победители работят в детски заведения, трима са преподаватели в основни училища, останалите гимназиални. Това, което ги свързва, са любовта към професията и вълнението от наградата. Емоцията е много силна. Уважаема госпожо, любовта към преподаването и голяма радост носи да си учител. Това го така осъзнавам всеки един ден. И това е любовта към професията. Смятате ли да останете в тази професия? Абсолютно. Всеки един ден се мотивирам още повече и още повече за работа. От миналото в настоящето и към бъдещето. Какви са уроците днес? Ще разберем сега от госпожа Нела Димова, преподавател по история в Първа езикова гимназия във Варна, и от учениците Вилиан Доков и Марина Стефанова, които са наши гости. Добре дошли! Благодаря! Здравейте! Госпожо Димова, в заниманията си по история попадали ли сте на моменти от миналото, които биха ни помогнали да се справим по-добре днес, в настоящето? Да, историята е една голяма учителка, както всички знаем. И епидемии през целият период на съществуване на човешката цивилизация има много изписани. В периоди на средновековие това е една Юстинианова чума от 541 година, 542 за свидетелство на в документите, която е придружена с много циклични малки епидемии, които продължават 2 века, 200 години, и изключително голям брой жертви дава тази епидемия. Населението намалява на Европа около 50-60% по документи, които нашите изследователи са извели. А това довежда до много демографски и икономически кризи на цялата територия на Стария континент Европа. Следваща голяма епидемия, която е отчетена като черната чума на Стария континент Европа, тя е от 14 век, 1345 година, 47-ма, от остров Сицилия тръгва нейното основно и начално место. И се разпространява много бързо.
по този повод папата на Римокатолическата църква Климент VI отбелязва, че само за 6 години 23 милиона 840 хиляди души с християнско вероисповедание са починали. Тези, които всъщност присъстват в регистрите и за тях се знае. А знаем, че на Стария континент живее население не само християнско, и с други религии. И това говори за нейната мащабност, която всъщност се пренася и на други континенти. Какви са уроците всъщност? Да, уроците, които трябва ние да си направим и са се взели като мерки. Естествено, това е да се открият възможности за ясен контрол и за повече мерки взети във връзка с хигиенизиране, за по-голяма дистанция между хората и за това, за отчитането на всъщност призовават всички институции. В този момент, точно да. Така, всички институции се обръщат именно към това послание, което ни е останало от вековете, да съхраним човешката цивилизация. Сега ще се обърна към Вилян. Каква е ползата от ученето на история според теб? Ти от кога си в този клуб по история и каква полза намираш от него? Ами аз съм в този клуб с около 2 години. Почнах 10-ти клас, сега съм 12-ти. И основна ползата от ученето на история е да не се повтарят грешките на миналото, защото, както каза госпожа Димова, изреди тези пандемии, които са случили някога. И ако не знаем всичките жертви, които е имало по време на тези пандемии и не сме си взели уроци от тези събития, то тогава в бъдещето, ако се изправим срещу подобна заплаха, ние няма да сме подготвени. И така може да се вземем поука, като видим какво се случва в миналото, да не повторим нашите грешки. Това също, разбира се, не засяга само здравеопазването и болестите в миналото. То обсяга всички човешки случки, всичко, което се случва по време на историята на хората. Примерно, ако не знаехме най-вече нещата, които се случили по време на Втората и на Първата световна война, ако забравим колко много жертви има и тогава, така ще позволим подобни зверства да се случат отново и днеска. И може би това до някъде се дължи и на мирните времена, които имаме по време на това, защото ние сме си взели урок от историята и се стараем да не се повтори това отново. Отбелязахме Деня на народните будители. Марина, според теб, какво е да си народен будител? И по-скоро будител? За мен да си будител значи да даваш пример и да помагаш на хората главно. И когато те не знаят какъв е правилният път, по-скоро да ги насочваш и да не мислиш за себе си, а за това как обществото да се издигне по някакъв начин и хората да се чувстват добре и да са на мястото си, да знаят правилния път и да поемат главно по него. И се радвам, че в днешни времена има хора, които играят тази роля на будители, които ни помагат по същия начин. Със съвременните технологии и така наречените инфлуенсъри, будител равно ли е на инфлуенсър или не? Според мен не. Има твърде много информация и всеки публикува и, не знам, доста хора се считат, може би, за будители, но има ли някакво равнопоставяне сега в съвременен вариант? Ами, равнопоставяне на будител има, но според мен това не е инфлуенсър, защото поне по начина, по който аз го разбирам, те мислят главно за себе си, как те да спечелят от това, как влияят на другите, докато един будител мисли за другите и как да помогне на тях, а не на себе си. И в момента инфлуенсърите има хора, които са част от тази група и помагат на хората, но главно повечето не се стараят толкова, колкото будителите. По-големия процент да. С друга насоченост. Прекъсваме за кратко нашия разговор с репортаж за историческа личност, която продължава да вдъхновява и провокира творчески младите днес. Община Сливен отбеляза 180 годишнината от рождението на Хаджи Димитър с национален конкурс
Тоз, който падне в бой за свобода, той не умира. Две от наградите дойдоха във Варна. Сред децата от 7 до 9 клас, трета награда спечели мултимедийният проект на Тея Чакърова от основно училище Петко Славейков. А сред най-големите художници победи Галена Петрова, 11-класничка от училище Любен Каравелов. Какво е провокирало младата авторка? Стигат ли часовете по рисуване в училище и къде ще продължи след това? Разказват Светлана Ганчева и операторът Георги Христов. За конкурса в Сливен Галена научава от учителката си по рисуване Любляна Михайлова, която й помага да изпрати картината за участие. А там журито единодушно решава, че настроението и символиката категорично заслужават първото място. Какво в образа на Хаджи Димитър е провокирало творчески Галена? Начина, по който тръгва в битка, един вид смелостта му. За мен това е важно качество и обичам, нали, да го показвам по някакъв начин. Смелостта е нещо, дето не се планира. Не можеш да планираш кога да се смея, кога не. Просто един вид съвестта та кара да правиш нещата и характера като цяло. Затова не мога да кажа къде бих могла да съм по-смела и къде не. Просто идва от само себе си. В училище трябва ли смелост за нещо или по-скоро човек трябва да е търпелив и упорит? В училищната среда трябва смелост и търпение. Много. Защото видим вид в училището се изгражда човека и там трябва да показва какъв иска да бъде и какъв всъщност е. Участвала съм в други конкурси по рисуване, по пеене също. И като цяло, да, сферата на изкуството конкурси. Кое е по-лесно, пеенето или рисуването? Рисуването, със сигурност. И след училище Галена е планирала бъдещето и да е свързано с изкуството. Може да не е точно с рисуване, може да е с фотография, защото и там имаме големи заложби, големи мечти, така да се каже. И остана само да избера място. Иначе съм решила специалността, в която искам да уча. За съжаление, часовете в училище не стигат. Освен това, в училище часовете са по-така общи. А принципно, точно в такава сфера трябва да се работи индивидуално и затова човек трябва да търси помощ на други места. В училище се учи база. По рисуване ходя в една школа с ръководител Радко Мурзов. Там се развивам вече академично, професионално рисуване. И това са ми учителите. И тук в училище, нали, които ми преподават. Всъщност школата на Радко Мурзов може би е най-добрата школа за детска рисунка в България. Така е, не го отричам. Благодаря, господине. Галена вече е избрала пътя си. Наясно е, че няма да е гладък, но не смята да се отказва. За работа и място в обществото ми е трудно да кажа да. Но иначе за развитие... да, може. Въпреки, че там е трудно понякога. В сферата на изкуството става така, че има много трудности. Било то неразбирателства и... понякога провали. И затова... трудно. Галена казва, че обича да излиза, да спортува, да се среща с приятели, затова затварянето вкъщи през пролетта е притеснило. Но било и от полза, защото и осигурило време за размисъл и работа. Надява се изолацията да повлияе на всички по този начин. С искрено сърце се надявам да е в полза на творците. Бих искала целият свят да е един свят на творци. Всичко да е творчество. Но ако няма как да стане, поне да не ни пречат да творим. Марина и Вилиан, вие тази година завършвате. След този репортаж, който видяхме според вас, какво и как ще се промени в училището под натиска на сегашната обстановка и коронавируса? Промените ще бъдат големи, но до някъде очаквани, защото още на 15 септември ние знаехме, че най-вероятно ще преминем на дистанционна форма на обучение и се подготвихме за тях, затова не мисля, че ще ни се отреза толкова много, понеже вече имаме опит. Примерно миналата година беше много по-стресова ситуацията и беше и по-трудно за нас да свикнем, докато в момента и учителите и ние учениците се чувстваме по-комфортно. И е нещо, което вече сме изпитали. Нямате притеснения в това отношение. По
процедурата за провеждането, така да я наречем. Да. Но като цяло от обявяването на тази пандемия, ние с нашите гости всеки път в студиото дискутираме този въпрос. Има ваши съученици, които по време на изолацията откриват свои таланти в себе си, за които не са предполагали. Например, някои започват да свирят на различни музикални инструменти, други пък пишат стихове. При вас как се отрази, Вилиан? При теб имаше ли някаква промяна? Ами да, имаше, защото принципно аз предпочитам математиката и физиката. Но по време на пандемията се отвори повече време и да чета книги, което отдавна не съм правил. И това някак си ми върна любовта към книгите, която някога съм имал и се ме пренебрегна. И това мисля, че е най-положителното нещо, което се случи по време на тази пандемия. А кои промени ви харесват и кои не в този вариант на обучение? Най-вече, че имаме повече свободно време именно за нашите интереси и хобита, но в същото време пандемията ни помогна да изградим малко повече самоувереност, дисциплина, навици, които ни помагат. И според мен, особено в изучаването на езици, както е нашето училище, е много важно самоконтрола и ти сам да си кажеш в момента трябва да уча. Нали? В тази обстановка на дистанционното обучение много повече сили се полагат от учениците и затова положителното е, че вече имаме по-голяма дисциплина и по този начин по-лесно и научаваме повече неща. Тук пред вашия преподавател по история, вие как бихте организирали училището си по време на една такава корона криза? Аз не мисля, че бих променила нещо, което от това, което от моето училище прави, защото те многократно поискаха обратна връзка от нас. Ние ме дадахме и те се опитаха по начин, по който да ни е интересно и комфортно на учениците да променят доколкото се може тези онлайн среди. И мисля, че те се справиха доста добре. Нали, в началото за всички беше по-трудно, но след като вече учениците участваме в този процес, се чувстваме, както вече казах, комфортно, нали, вкъщи се едно, въпреки че сме си вкъщи, но и в онлайн средите. Какво спечели и какво загуби клубът от това дистанционно обучение, клубът по история? Ами, какво загуби? Загуби връзката, живата връзка, към която аз се стремя така да провокирам учениците. Живата връзка с места загуби, пътуващите си семинари в тези сезони. Така пообиколихме много места, паметни за България през последните няколко години, заедно с момчетата и момичетата, които тая година завършват 12-ти клас. И това да влезеш в един храм е много важно, да усетиш живота, духа, да чуеш гласа на човека, който може да разкаже. Вилиан миналата седмица присъства на среща с 105-годишният господин Димитър Спасов, който разказа за първите години в Първа мъжка гимназия между двете световни войни. Тази жива връзка всъщност губят учениците в моя поглед, но печелят, говорейки се с тях. Да, какво успяха да спечелят? Печелят едни видеодискусии, на които можем да поканим много хора. Хора, които са завършили нашата гимназия и учат по света и са част от този клуб, са били в предните години. Можем да включим и сме включвали професори от различни университети, Софийския университет, Търновския, Държавен архив. Без да това, ходите там, да, на място, това да, е плюсът всъщност. Да, имаме и плюсове, може би и други, за които аз самата не се сещам в момента, но така има един баланс. Мисля си, че успяхме, както те и двамата казаха, да влезем в новата среда дистанционна и да търсим положителното и при нея. Но въпросът е, че трябва да бъде по-кратка. Да, разбира се. Благодаря ви за участието. Успех ви пожелавам. Да. И до нови срещи. Дано наистина всичко да премине в нормални граници. Нашите гости от миналата седмица вече учат дистанционно, макар че училищата във Варна
посрещнаха успешно предизвикателствата на присъственото обучение. Данните показват, че заразените във варненските училища са по-малко от средното за страната. За разлика от националните данни, във Варна има повече болни ученици и деца от градините, а не учители. В детските градини тенденцията е повече да са контактните деца, по-малко заболелите и тези с положителна проба. И още актуална информация следва в репортажа. Училищата във Варна се справят с предизвикателствата на коронакризата. Това показват резултатите от 15 септември до сега. Сигнали за пропуски в дезинфекцията, слава Богу, нямаме. Родителите в началото на учебната година пускаха сигнали по отношение на да изразят несъгласие или съгласие по отношение на маските. Но по отношение на дезинфекцията, до този момент сигнали не са постъпили. Ясно е разписана дезинфекцията, как се прави, на повърхностни, какво трябва да се случи в случай на ученик, който е или учител с COVID, колко пъти на ден се дезинфекцира, какви са дезинфектантите, има си специален алгоритъм и той се спазва. Част от училищата закупиха бактерицидни лампи, които поставиха в помещенията и тези лампи се използват само във време, в което в съответното помещение няма ученици. Въпреки това, първо общинските центрове за извънкласна работа, след това гимназистите и студентите вече минаха на дистанционно обучение. За учениците ще има и още подкрепа. Училищата ще получат средства за закупуване на преносими компютри, устройства, така че мисля, че и готовността е на лице. В момента сме много по-подготвени от пролетта. Акцентите сега са снабдяване с техника и спазване на хигиената, казват от общината. Училищата ни са подготвени, както с възможността да ползват различни инструменти за работа в електронна среда, така и за осигуряване на така необходимите устройства. Искам да кажа още нещо, че община Варна съфинансира 9 училища по програма 1+1, в които всеки ученик и учител ще има собствено електронно устройство и тази система ще се ползва не само в дистанционен режим, както сме в момента, но ще бъде в огромна помощ за изучаването и подготовката на различни дисциплини, след като пандемията отмине. Затварянето на детските градини ще се отлага до последния възможен момент, тъй като децата са там, защото родителите им работят. Мисля, че няма да се стигне до тотално затваряне на детските градини. И само тук искам да изразя едно удовлетворение от екипите на детските градини. Искам да ви кажа, че мерките между учителите, персонала и родителите се спазват изключително съвестно. Може би за това случаите в детските градини са чувствително по-малко. Завършваме с първокласниците от основно училище Христо Ботев в Аспарухово, които станаха първият випуск, положил новата ботевска клетва. Децата се заклеха да спазват изконни, морални и семейни ценности. Амбицията на училището е клетвата да остане като традиция в историята за близо 100-годишното учебно заведение. 50 първокласници от Варненското училище Христо Ботев положиха ботевска клетва в навечерието на 1 ноември, Деня на народните будители. Идеята на ръководство и учители е учениците да се доближат към личните и обществени морални ценности и ботевския дух. Че ботевец, наричам се сега. Текстът на клетвата е написан от старши учителя по музика в учебното заведение Мария Кулева, която преди 18 години е написала и химна на училището. Вече 25 години работя в училище Христо Ботев и тази година, тъй като нашето училище влезе в списъка на иновативните училища, решихме с госпожа директора и с цялото ръководство да въведем и един нов ритуал, който да направи децата по-съпричастни, започвайки своето обучение в основно училище Христо Ботев, да дадат тази, да се закълнат по-ботевски,
да бъдат така част от нашето семейство. Тя във времето на ваканция ми се обади и каза, аз имам предложение. Аз вече съм готова с клетвата. С много малко редакции. Това си е първия текст, който тя така спонтанно написа. Аз знам как Ботев с неговите четници са пътували в кораба. Кораба се е казвал Радецки и те са стигнали на бряг Козлодуи. В неговия град има паметник, на който е изобразен Христо Ботев и там той е поет и е написал много стихотворения. Знам, че той е спасил България. С Левски спасил България и е освободил турско робство. Христо Ботев е бил много смел, много ръчен и знам, че има много стихове. Знам, че е направил стихове и Христо Ботев е бил приятел с Васил Левски и заедно са спасили България и Христо Ботев е настал много книги. Знам, че той си е дал живота за спаси България. Децата би следвало да във връзка с тяхното гражданско патриотично възпитание е добре да се свири на емоцията, да бъдат добри, да бъдат ученолюбиви, да обичат родината, да обичат училището си, да пазят символите, защото те са святи. Така се разделяме от екипа на Знание.бг във Варна. Хубав и успешен ден!